Така сме ние отрасло. Браво! В който техник е оцелен, той започва да блидва 2 минути. В тези 2 минути противниковия отбор има време да започне да го екстрактва към своят щаб. Като в щаба, ако до 10 минути не сте успели да екстрактнете кода от техника, той е задължен да ви го даде. Само че, ако техника е оставен без надзор, може да избяга. В момента, в който техника си предаде кода от бомбата, си сваля синята лента и я дава на някой от съдиите. От този момент нататък той става нормален играч и не блидва. Чакай малко сега. Типичен мъж. One at a time. Къде сме ние, брат? Тук ли сме? Дето казваш. Какво казваш? От тук тръгваме, так и от тук. Каква сива лента, бе? Аре, ждота. Нали си техник? Аз от тук ще. Мисля, поне от тук да мина. Там е много открито. Аз се разпределят и някаква тактика, защото... Като има тактика, обикновено винаги падаме, така че... Готови за начало! 5, 4, 3, 2... Жорка, насам или натам? Старт игра! Давай, че ми е студено! Така, накратко за сценария. И двата отбора имаме по 4 техника, като всеки един от тях държи код. Ако успеят да ни открадат кодовете, получават първи бомбата с 4-те кода. Един минус. Айде, идвам и аз. Чакай, че се уморих. Watch up, but they know buried alive by the lies in they soul. They strive of a blind man's stroll. But for whom does the next bell Е, там отсреща. Да, и аз го видях. Too many years to rebuild what I own. And many dumb fools try to take what I've grown. But these things go deep and you can't let a stone. So if you wanna push, I'ma shove. If you wanna sprawl, we can do it no gloves. And if you're gonna run, that means you better do it hard. Cause I fear no fall, no brawl, no scars. I'm 2 pounds shy of a bomb. I'm 1 shade short of alarm. I'm too past wrath that I'm calm. Само да отбележа случай, че не сте разбрали. В играта имаме включен Джагърнаут, който седи горе на бункера и си пази територията. Когато е с оранжевата шапка, има 2 минути безсмъртие, в които не може да бъде убит. Като му изтъкат 2 минути, след това 5 минути почива, в които ние можем да заложим бомбата, без да бъдем убити. Дарен! Какво е положението тук? Ага, видя го. Видя го. A man with a grudge in a case. A man with intent on his face. And if the man walks in the place, let it be known I won't hesitate. It's a long time coming like a comet pass. Gotta няма проблеми, тича. from the rocket blast. And if I fall on my sword, turn my bone to ash. Let it climb up the sand in that hourglass. We in the title fight blow for a blow. And you can reap the benefit of what I have to show. Cause I'm about that work of which you don't appear to know. So you can take the scene while I take over the show.
конти, бе, брат. Се надяваме, че са коните. Има ли те? Ударен! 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 Yes. Yes, no yes. Феноменален. Перфектен. Те обаче се оплашиха да дойдат насам. Искате ли да мръднем напред? Като свали шапката да мръднем напред, казваме там долу. О, къде бе? Отгоре, пази се. Не е шапката. Свали ли шапката? Май не. Сваля. Ударен, ударен. Как го виждат моето орлово око? Тази страна се чуваше само Така сме ние от Расо. Знаеш ли къде е Расо? техниците не могат да ги отпратите. Това направи човек. То не може и душата в рая и. Кое е до края не? Стига само мен да. Не е честно!
Ударен! Де ебаната, за една граната да взема, бе, пич, болели на гранатата аз. Ходи си, играй си, после си събери гранатите. Да се идиот. Събрахме кодовете, айде, сега залагаме бомбата. 21, 30, 41. Така, момчета, 21, 31, 41, 51. 2 минути. Имате 10 секунди за въвеждане. Залагането става, натискаш червения бутон, въвеждаш кода. Копирате бункера, чакате да сложи шапката, в момента, в който я свали, тичате много бързо, защото... Тичате бързо, залагате я. Айде. Амбициозно. Готови ли сте? Айде, айде. На бегом, всички. Жорка, давай. Давай, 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 давай. Слагай тук. Тук каза. 21, 31, 41, 51. Да. Помпар. Браво. Ама няма никаква видимост на тази бомба сега. Иска, че дам горе. С шапка е! Залягай! Така само да отбележа, в случай, че не сте разбрали, имаме Джагърнаут, който седи и обикаля бункера, когато е с оранжева шапка. Има 2 минути стрелба. Като свали шапката, има интервал от 5 минути, които можем да се качваме по бункера и да правим разни... 20 минути трябва да я пазим. Къде да влизаме? Кажи къде да дойда! Охо! Ох, браво! Айде, качваме се. Айде, готови сме. Браво, момчета, браво! Свърши ли? Свърши! Свърши! Браво, червени! Победа, а? Победа! Много добра игра, много добра игра. Аз не знам защо вие така натискате. Я